Тук случайно открих. За първи път идвам тук в този район и попадам на една изключителна структура, която се е разрушила във времето, но това нещо е било доста впечатляващо. Тук има една плоча, която или по-скоро не е плоча. Да, това е плоча, която е паднала отгоре. Значи в тази Борова гора на времето не е имало. И като гледам разположението на тези камени тук, точно пак северо-западно. Ето, след малко ще падне слънчевия диск. Самият терен тук е леко повдигнат и тук имаме и балансиран камък, който във времето това нещо се е насипало. Тая пръст не е имало преди. Тук е било малко по-високо. Даже може в момента да видим как и слънчевата светлина след малко ще премине. Това тук си е абсолютна обсерватория. Място е много впечатляващо. Ето тук има един улей за, може би за около 12 часа на обед. Аз се кача тук горе да видим дали нещо може да ни хване окото. Имаме някаква ямка тук. Да, имаме някаква подобна ямка, което с времето се е износила. Тук отново виждаме тази подредба, която е в кръг, кромлех. Ето там. Мястото е впечатляващо. Случайно попаднах на него. Реших да пробвам един нов път. Тук долу поставя. Може да поредната обредна ямка. Да, ето. Да. Доста е голяма тази ямка тук. Така, а там горе има няма 50 метра, виждате как е като пирамида. Сега ще се кача да го видя. Там също изглежда доста впечатляващо. И тук имаме един камък, който интересно сякаш е поставен. Търчи се тук в нищото и това е. И тук в нищото нещо като могила на върха и натрупани камъни. Може да е само скали тук, да не е. Не е почекал. Явно вържици тук. Бедна девич.
Тук е някакъв връх, не? Странно. Тук имаме такава точка за триангулажна точка, как им казвах. В принцип геодезистите ги слагат. Нямам това място някакъв връх тук. Или на времето по този начин са маркирали и места с историческо значение. Възможно е тук отдолу да има някаква могила. Това е възможно.